Зад всяка витрина момичетата чакат чудото, а едно момче има смелостта да отвори вратата. На Райан, още един разговор и после учене. Чуваш ли? Иначе в банята. Здравейте, сър. Обаждам се от банковата служба за сигурност. Какво? Време е за хепи енд. Ох, това е най-добрият хепи енд. Аз съм на якия тук! Моля, виж тая широчина! Височината побеждава! Момчета! Аз съм най-големият. Те преминават граници, преследвайки. От създателите на едно пътуване за любовта, която прескача граници. Никога не съм се страхувал от пътя, само от това да не срещна правилния човек. А ти? Вече скоро. Не, благодаря. А ти? Не, момче. Моля те, поне погледни ги! Не. Защо стават все по-големи? Сини топки. Скоро в кината. Това е Ема и тя има 5 братя, които не бихте пропуснали дори да искате. Дръж се, сестрички, ние сме за теб. Те са силни, Хайде, мятай топката! малко шумни Гол! и винаги готови да защитят собствената си. Понякога е като да имам То е просто едно момче с проблем, който не може да спре. Опитах. Просто не става. Може би треперенето ти е повече от нерви. Когато кракът му се разтресе, цял свят разбира. И ако не мога да го спра? Тогава го използвай. Трепе Тази пролет. Хайде, момче, време е. Давай, братле. Ние сме с теб. Само го вдигни. Да го чуя! Вдигни го! Вдигни го! Когато най-слабият намери смелост, Точно така. Знае, че можеш. приятелството се измива от миналото. Чисто нов ти, братле. Падналия сапун скоро тази пролет. Може би... Не. Една жена търси нещо повече от зеленчук. Вибрира ли? От Дисни и Пиксар. Перфектният пътладжан. Скоро само в кината. тази пролет. Хайде, момче, време е. Давай, братле. Ние сме с теб. Само го вдигни. Да го чуя! Вдигни го! Вдигни го! Когато най-слабият намери смелост, Точно така. Знае, че можеш. приятелството се измива от миналото. Чисто нов ти, братле. Падналия сапун скоро Пак ли полиция? Спокойно, братле! Имам план! От създателите на най-щурите анимации идва история за човек, който никога не спира да мечтае за лесни пари. Ето, мини дрон за пренасяне на злато. Легендарно! Или легендарно глупаво. И полицията, която никога не спира да го гони. Здрасти, може ли да... Няма да може. Тя няма интерес. Ани... Спокойно, сестро. Аз съм на пост. Ей, чакай малко! Тръгвайте си! Хей! Момчета, мисията приключи. Вау! Изумително! С какво е това ястие? Мяу, мяу. Скоро в кината. Представено от BG Showtime. Казвам се Рая. И всеки път, когато видя симпатичен мъж, джобът на панталона ми става на локва. Тази есен една странна способност превръща всичко в комедия. Подмокряне, забавна история за срам, приятелство и много пералня. Господи, само този път. Моля те, нека да не го изпусна. Той пак ли се моли за сапуна? Но този път съдбата му поднесе най-тъмния ден. Падна. От създателите на най-светлите мечти идва история за кураж, сапун и шанс за изкупване. Къща, ново начало, но сама ли ще се справя? Не и когато има съседи като тях. Ей, момчета, благодаря! 5 здрави, но още по-големи по сърце. Май това място вече е дом. От Дисни и Пиксар. Преместването. Те са майка и дъщеря. Пак ли? Малко непохватни Мърдай, мамо! и винаги заклещени. Спокойно, момичета. Джони е тук. Той е Джони, син, брат и спасител с инструменти. Героят отзад! Дръж се здраво. Жена, дъщеря и героят